Разработването и откриването на нов ресторант е нещо вълнуващо, което обикновено е комбинация от лична мечта и фирмена стратегия. Независимо каква е концепцията, едно нещо винаги е налице. При тези проекти основателят е дълбоко убеден, че начинанието ще е успешно. За съжаление, повече от проектите имат фатални недостатъци, които водят до провала на ресторанта. Проблемът не идва от това, че идеята е лоша, храната не е вкусна, обслужването е некачествено или интериорът е лошо проектиран, а от разминаванията между отделните елементи, които трябва да работят в синхрон. Когато се наложи промяна в мащаба на бизнеса, повечето предприемачи използват линеен подход към разработването на ресторанти. Те намират място, правят бизнес план, като използват шаблон и искат съвет от някой свой братовчет, управител на ресторант. След това изготвят бюджет, събират капитал, теглят заем, който гарантират лично пред банката и подписват договор за наем. Те наемат архитект, главен готвач и персонал, малко маркетингова дейност и след това ресторантът е открит. Този вид процедура гарантира провал. Тя може да създаде недостатък, който вие няма да забележите години, докато не се изправите пред проблем, който не може да бъде решен със средствата, с които разполагате. Подходът на Synergy Group към разработването на ресторанти е базиран на концепцията за архитектура на печалбата, метод патентован от нас и който цели да гарантира, че ресторантите са изградени върху стабилна основа, няма скрити дупки. Всички аспекти на проекта се разработват по едно и също време и всички ключови проблеми са решени преди подписването на договора за наем. Ние съгласуваме субективните идеи с обективната реалност. Например, как да създавате специфичен вид преживяване за посетителите, как да произвеждате много вкусна храна с планирана себестойност, така че да отговаря точно на трудовия модел и разходите и да са в рамките на бюджета ви. Това е философия, основана на баланс, която води до фокусиран и стабилен ресторант. С експертната подкрепа на Synergy Group, вашият проект ще има съгласуваността, която дава отлични шансове за успех на ресторантите.